Ей! Снежинки? Мартини! Мартини! Ева тук, бързо, бързо! Мартини! Бутни го насам. Тати! Марто! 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 Ари така! Мартини! Мартини! Ева тук! Марто! Марто! Ева тук бе, тати! Ева тук бе! Има нещо за... Бързо, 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 тати! Идва, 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 идва. Знае, че ще плаща. Какво видя, бе, тати? Тати! Татъно! Чакай, аз да видя кой е тук. Стай го да похори, бе. Марто! Марто! Мартини! Мартини! Бързо! Бързо, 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 бързо! Бързо, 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 бързо! Марто! Мартини! Ей! Марто! Чу, чу! Ей, смърф! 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 Ей, Мартини! Мартини! Марто! Здрасти! Хей, ръчички, хей и две. Те ме слушат най-добре. Едната ми е другата. Як се чувствате? Марти! Бум, катастрофа! Хайде, катастрофа! Катастрофа! Това е... Сега има да сменя снимката на Фейсбука, новата снимка.